Малко ми е притеснено, но ще се опитам, нали? Искам първо да благодаря на всички присъстващи, които са тук. Аз ще бъда днеска дежурен. Дежурен съм аз, съм Бонсарев. Моля всички да станат. Иво присъстващи. Защо? Защото се изгубили хора. Къде има това? А присъстващи? Да. Точно, чудесно. Кои са присъстващи? Какво ще кажа за дай? Искам да покажа една друга сцена. Може и с чаши. Може с чаши, без чаши. Плиз. Много ми лично да знаете. Така. Искам също така да благодаря на Димитрина Лешкова, че организирахме това събитие. Много бързаш. Така. Дими, къде си? Идва. Моля те вас тук при мен. Елата пред, може. Отивайте. Ама той Росът, ама не, Тинчето. То трябва да има. Значи с две думи, много се радвам, че присъствате на това събитие. Много се вълнувам, от много години съм ви виждал. Прекрасни сте всички. Той тебе не сте да виждали. Ако иска някой да каже нещо, може да заповядайте, ще дам микрофона на Димито да каже нещо. Искам да поканят нашите учителки, Тупозова. Нашата класа. Нашата класа си, всички се знаят. Класната пак е с предимство, нали, с връзки. Наши и ваши! Така е България! Представяш ли си как сте станали учили на наши и ваши? Ужас! Не, направи ми добро впечатление, че онова, което е останало, когато бяхте наистина ученици, се е запазило. Тоест няма АБВ. Ние много се борихме трите класни, от четвърти всъщност до 8. Наистина, където ходим, да ходим заедно и да не се усеща тая разлика, да бъдат човечета, които играят заедно и не се карат, защото аз съм от А и ти си от Б или от В. Много съм щастлива, че сте тук. На всички благодаря за поканата. Радвам се, че сами, защото такава беше уговорката. Каквото правим, докато сте ученици, после, ако сами се съберете и не поканите, ще ви уважим. И се постарахме да изпълним това. Благодарим много всички за поканата. Радваме се, надявам се и другите ще изразя и тяхното мнение, но аз съм безкрайно щастлива, че от вас са станали много хубави мъже и жени, които са намерили мястото си в живота. Тук са, познават се, знаят какво се е случило с другите, къде се намират. Много от вас са търсили в живота, лутали си се, но по-важното е, че сте запазили усмивката и сега сте тук. Радвайте се и ви пожелавам от тук нататък по-често да се събирате и да сте в добро настроение. Приятна вечер! Друго, ако иска да каже нещо, моля сцената е пред вас. Добринка Георгиева, ще искате да кажете нещо, моля за подавайте. С удоволствие, разбира се, всички присъстващи. След малко какво изпитам. Тук беше нещо, което можах да се очудим. Че се свърши, че се свърши. Между час е. Много се радвам, че съм сред вас. Много ми е приятно. Диго, както ме поканили, непрекъснато всеки ден връщах спомени и все хубави за този випуск. За всеки си спомням по нещо хубаво, дано и вие така лошите неща да сте ги забравили. Той нямало такива. Ще ги избием и само. Нямаме такива. Ще ги изтрим тази вечер само. Да.
очите ви разбирам, че вие сте си намерили мястото в живота, че сте добре, че сте щастливи. И това много ме радва. И така, безкрайно съм щастлива, че продължавате да ни уважавате, да ни оказвате внимание. И това много ме радва. Аз също ви желая една хубава вечер. Не се забравяйте, събирайте се често. Бъдете здрави! Живи и здрави! Живи и здрави, много щастливи вие и вашите семейства. Благодаря. Благодаря. Няма да изпитвате. Че се свърши. И вие може. Госпожа Русева? Не знам, може би някой не си спомня моето име, както се казва. Напротив? Да, веднага усещам, няма как да не усетя. Айбо, до трети клас бяха, как да само го бяхме вън. Защо? За първи път присъствам на такава среща. Не, че не съм каяна, просто винаги така се е случвало, че не съм успявала. Страшно много се радват, много се вълнувах. Подготвих се за нея, намерих всички снимки, които имам с вас. Албума вече се разгледа. Много сте интересни. Някои не успяха да се познаят дори. Трябваше аз да им кажа. Още веднъж много се радвам, много сте красиви всички, възхищавам ви се, всички сте си намерили пътя в живота. Много от вас уча децата, надявам се да уча и внуците ви. Желая ви всичко най-хубаво, една прекрасна вечер и нощ. Благодаря. И на вас. Ние ще се постараем да направим тази наша вечер незабравима със сигурност. Малко аз лично се изненадах, че за пръв път се събирате точно на 20 годишния ви юбилей от завършването. Така е, нали? Информацията не ми е грешна. Искрено се надяваме и пожелаваме заедно с организаторите и с тези ваши прекрасни госпожи от следващата година да направите традиция, ако е възможно всяка година поведнъж или през 2-3 поне, а не през 20. Представете ли си след още 20 какво ще се случи просто? Така че за тогава няколко поне. Една страхотна песен посветена на вашите прекрасни класи и изобщо всичките училищни спомени, които носите с вас точно тази вечер. Бъдете здрави, много търпеливи за напред, защото ви очакват още випуски много. И не забравяйте пълни чаши тази вечер. На здраве на всички. Много танци, всичко останало от нас. Музика, поздрави, така че хайде заедно да танцуваме. Да се забавляваме, че ще свърши.
после 100 години след те поставят. Много може, мама. Но да повярвам, не мога. Аз виждам слънце, твоя поглед. Слънчиво нежно, ти се ме дариш. Мене хвалиш.